Това е Студио Актуално, аз съм Спасяна Кирилова. Ако харесвате това, което правим, можете да ни подкрепите в Patreon или с дарение в YouTube. В описанието на това видео ще видите как. В началото на октомври трима македонски българи, Георги Църномаров, Християн Пендиков и Владимир Перев, бяха поканени в Страсбург от Съвета на Европа, за да говорят за правата на българите в Македония. Беше ли чут гласа им? Отговорът очакваме от журналиста Владимир Перев, носител на наградата Будител на годината, припомням ви, чухме се за последен път от Скопие, когато получи наградата. Той е дългогодишен телевизионен журналист, работил в македонската телевизия и, припомням ви, бе уволнен оттам заради пробългарските си възгледи. Сега издава и пише вестник Трибуна. Здравей, Владо, радвам се да те чуя. Здравей, Спасияна, добър ден, здравейте от Актуално. Защо стана така, че точно вие тримата бяхте избрани, за да отидете в Страсбург и да бъдете изслушани за състоянието на правата на българите в Македония? Това беше един нормален подход, защото ние тримата бехме онези, които пишеха на мейловите на Съвета на Европа за човешки права, за групацията ЕКРИ срещу расизма и до референчика за Македония Орайли, който къде трябваше да обясним ситуацията, в която се намират македонските българи. Ситуация, в която не е актуална, не е сега, не е от преди 10-20 години. Това е ситуация, която трае 100 години, наследена от бившия кралския югославски режим, сръбски режим. Наследена след това от комунистите, която се пролича до днешен ден без някакви знаци за решение. Нещата се движат последните 5, 6, 7 години в една позитивна посока за решаване на въпроса и ние бехме отбрани и поканети да изложиме и политическия и национален аспект на нашите изисквания, на нашите предложения и да обележим един исторически континуитет, който съществува от цялото това време. Дел от нашите семейства са били членови на хората, които са залагали за българската кауза, за себе. И аз и Църномаров имаме традиция от 100 години семейна борба за българската кауза в Македония. А Пендиков има личната судбина, която я имаше, като и много македонски българи, личната трагична судбина. Да припомним, че той е българин, който беше бит. Последно имаше дело даже. Това е той българин, да. С кого се срещнахте и какво казахте в Страсбург? Цели на срещи беха 3. Едната среща беше с референтчика за Македония Орайли, където говорехме почти сат и половина на обща изненада на всичките, заедно с неговите сътрудници. Втората среща беше в ЕКРИ, Комисията за расизъм, и третата среща беше с комисара по човешки права О'Флаерти. Там беше най-големата изненада, защото ни беше казано от администрацията на Съвета на Европа, че няма да не приеме комисара, ами ще не приеме шефа на кабинета и членовете от кабинета. Изненадващо дойде самия комисар, разговаряше с нас и мога да кажем, че оставам от 3 срещи с позитивни впечатления. Какви примери им дадохте за нарушаване на правата на българите в Македония? Ние си ги знаем тук, но как в рамките на протокола успяхте да изложите какво се случва с българите в Северна Македония? Протокола трябваше да разговорите да траят между 45 и 50 минути. Нашите разговори траеха обикновено, двата първи разговори траеха час и половина. Додека разговора с комисара по европски права траеше почти 50 минути, ако той каза, че има време само 30 минути за нас. Първо говорихме за историческата последователност на въпроса на правата на българите в Македония. А след това говорихме за актуалната ситуация, в която, да кажем, Пендиков покрай другото я изложи личната си съдба, която я доживя в Македония. Съдебните процеси. Изложихме ситуацията, да кажем, Църномаров изложи изобилие на материали и документи, където се подменяват
не само имената на живите хора, ами и мртвите хора, надгробни паметници и така, кои од български се македонизират и се прават по новиот правопис, по новата азбука, по новата граматика и така. Подмејавањето на националната идентичност на онези кои се били основателите на ВМРО, кадето тоа се вижда низ бројните материјали кои тој ги е собрал Црномаров. Да кажеме, днес да не забравиме, денес е 23 октомври, днес е дена на формирањето на ВМРО 1893 година, днес Македонија е национален празник. И по телевизиите вие можете да говорите че се говори за македонци като нација од това време. Нешто което е пълен абсурд тие моменти, но това е политика којата се провежда. Имавме неколку најобикновени въпроси. Да кажеме, аз поставих въпроса който себе си не мога да си го објасним. Не знам зашто в Македонија всички могат да влезат в Конституцијата. И албанци, и срби, и турци, и власи, и роми, които даже немат своја државност, и кадето е идентичноста еден флуиден елемент. Не могат само да влезат българите в Конституцијата. И не могат да, това неколку пати го потенцирав, и не мога да објасним наглоста на един премиер, да не кажем просташтвото на един премиер, да каже, че додека аз сам премиер, мислим на Христијан Мицкоски, да се разбереме, докато сам аз премиер, българите нема да влизат в Конституцијата. Знаем този цитат, обаче как реагираха на него хората от европейските институции, вашите домакини? Разбраха ли за какво става дума, за какъв цинизъм и за каква закана? Това е жива закана. Вижте, аз вече втор пат се виждам с Орайли, видехме се предходно в Скопје. Имахме един разговор, който беше в една по-големо обкружение и не мислим, че тој пат добре се разбрахме. И ако во неговиот реферат за Македонија постои, постои това, което съм казал там на един културен и недефиниран начин написано. Сега срещите траја подолго, бехме само ние тримата. Мислим, че те разбраха, това мислим, че е најголемиот успех. Мислим, че тие които ние ги обвиняваме за некаква брикселска, страсбуршка, европейска бюрокрација и така, че тој дел од администрацијата на Европейскиот сојуз разбра за какво ние говориме. Но ако ме питате какви беа реакциите, това се реакции на дипломати. Тие седат, ве слушаат, записват. Винаги двама или трима водеха протокол. Независимо един од друг. Записваше се почти всичко. Връщаха не назад. Имаше дополнителни въпроси. Значи това беше това не беше излагање, това не беха изисквања. Това беше просто една взаимна интеракција на въпроси и одговори. Какво ви питаха? Какво питаха? Питаха детали. Питаха каде и на кое место се случило това. Зашто тој вестник, какво ние мислиме за това, което е написано. Зашто мислиме поинаку. Въпроси за уточнявање. Кога вие некаде говорите сти од европейските позиции, се трга од една предпоставка која мога да кажем, че е и погрешна, че тие знаат нешто. Аз казвам, че тие се добро информирани. Знаат почти всичко, но не ги знаат оние детали кои се ключови за да се сврзе таја смеса в едно цело. Те знаат части. Сврзочниот елемент липсва. И тие там беха расположени да поставаат въпроси за ние да им одговориме. Основниот въпрос беше зашто нема образование на български език, зашто само българската азбука се подменява в македонска, зашто нема българска музика, зашто нема български филми в Македонија,
зашто границата е најзатворена Българија, Македонија, кадето и българската страна си има своја вина, ние треба тоа да сме објективни да го кажеме. Въпросите беха обикновени, човешки, не изискваха никакво научно образование, некакви докторати за да се објасни нешто. Просто тоа беха въпроси од живота. Говорехме се за живота и за миналото и некои теми, колкото и да се трудехме да бъдеме актуални, да посочиме моментална состојба или с еден кратак ремикс към блиското минало последните 10-15 години и така. Сепак нештата се врнаха в историческите традиции Българија, Македонија, за които аз имам впечатление, че дел от тази администрация хората познаваха тия неща. А какво очакваш като последици, като реални последици от тези разговори? Единственото нешто което може да укаже колкава и каква е била успешноста на нашата мисија там. Може прво да говориме за резултатите само низ начина на којто бехме прво пречекани од администрацијата. Бехме пречекани љубезно, с респект към нас. Това е првиот факт. Второ, точно можеме да знаеме во момента когато дојде реферата за Македонија, за напредокот на Македонија кам Европейскиот сојуз, којто ще излезе некаде, колкото аз сам информиран, некаде средата на декември месец. Тогава ще се види колку од това, което ние сме казале, влегло в проблематичните елементи на патувањето на Македонија кам Европейскиот сојуз и колку ние сме били способни да това го пренесеме на европейската администрација, колку тя е разбрала од това и с какав и колкав респект се однесла кам нашите позиции. Това е, че треба да го разбереме и дипломатическиот език по којто се говори тие позиции на Съвета на Европа и мислим, че ще можеме да кажеме, че ще има некакъв успех. Лично јас сум доволен од начина на којто бехме приети и слушани. Кажи ми, как, един въпрос с днешна дата, как ще се отрази на българите в Македония победата на ВМРО ДПМН на местните избори? Аз мислим, че македонските българи, под това подразбирам, не се много заинтересувани за резултатите от изборите. Освен онези, които по некакъв начин се приключили към ВМРО ДПМН, ги имат дори и към СДСМ, но много редко. Защото тия резултати ще им дадат на одредени хора привилегии. Ние не сме принципно заинтересувани за това какво правят македонците, етническите, да кажем македонци, како обичат да се наричат, между себе си. Македонија има 200.000 и 216.000 български паспорти. Повеќе од 150.000 души се излезли од Македонија и не се гласували се по земјите на Европа, кадето търсат своето бъдеще. Дали ще бъде финансово, политическо или ще се населат, ще останат за винаги, не знам. Това говори за намалениот број на гласоподаватели. Всички партии се загубили гласовете од парламентарните избори преди година и половина до днес. Това говори за незаинтересираността в последните година и половина на едно общество за съдбата си, което се е препустило на една вълна, кои нека решат, както ще решат, само нека решат нещо. Ако мислите за нашите последиците към нас, това, което го говорихме и в Европейския съюз, останува стигмата, която целенасочено се шири върху всичките македонски българи, а по възможност да не получат работа, по възможност да бъдат изключени от социалните кругове. На мен мисълта ми беше, кметовете, като са от ВМРО ДПМН, няма ли да стане по-тежко на българите по места?
па во целина потешко ще стане само за нивната политическа, как да кажем, политическо вклучување в живота, политичкиот живот, финансовиот живот на државата. Иначе обикновено позициите се стигмата, презирот, којто се трудат да го наметнат, како да кажем, и е познат и тоа трае. Треба да напоменем и уште нешто друго. Че не целото македонско или македонистичко општество, даже и меѓу припадниците и гласоподавателите на ВМРО ДПМН, не целото приема позициите по отношение на българите в Македонија, на раководството и на Христијан Мицкоски. Има одношенија меѓу хората кои се нормални. Всички знаат, че едните припадат на българската част од това општество, другите припадат на етничката македонистичка част. Там има и семејни одношенија, и пријателски одношенија, и одношенија в службите на тие кои останале на работа, кои во поголемата част се пријателски. Македонските българи се изложени на стигма чрез медиите, кои се финансирани од власта, почти всички медии се финансирани од власта. И там се разговарат чак и насилие и расизам кам македонските българи. Позиции на расизам, татари, дошли од степите, чист расизам се проповеда, којто Европската Совета на Европа го виде и го документирахме чрез нашите материјали. Имаше ли озвук в България вашето изслушване? Българските медии как реагираха? Поне ние тук да сме знаем каква е стигмата, поне да сме малко в помощ на българите в Македонија. Идете сега, вече 100 и повеќе години ние живееме един одделен живот. Ние имаме различни мненија за себе си, за нашиот начин на живење и обстојување на Балканите, в Българија и Македонија. Сега не искам да се мешам, јас имам веќе непријатели, душмани, имам достатъчно, не искам да си бавим нови дипломати в Българија, но когато ги гледам определени партии, партийни функционери в Българија кои жалеат за Русија или читам новински текстови по медиите в Българија како една група българи, и тоа се посочени 20%, ще чакат с хлеб и сол ако навлезат руските војски в русите дојдат в Българија на некакав начин. Мене това не ме чуди, заштото сигурно повеќе од 20% од тие кои се прават велики етнически македонци сануват да бидат част од Србославија, да бидат част од Србија. Тоа ќе да ти кажа и при вас като и при нас. Да, и това е нешто което ние исто го изложиме в Совета на Европа, кадето на трите срещи отворено посочивме, че Македонија е политически, да не кажем и морално, етнически, незините раководители се зависими од позициите на Вучич од Белград и од српската империјална политика, всичко тоа подкрепено с унгарски и руски пари. Да, Владо, последен въпрос, че ни изтече времето неусетно. Да ми кажеш нещо, направиха ли ви на вас тримата? Имахте ли неприятности за това посещение ваше в Страсбург? Не мога да не те питам, като знам какво е там. Вижте, Пендиков живее в Софија. Да, това го знам. И с него това е съвсем друга ситуацијата. Јас и Црномаров се врнахме, тој бито е јас Скопје. Нам сега за сега не са ни направили ништо, видите. Там ние не сме изненада за македонското општество. Ние сме хора с позиции во општеството. Црномаров е син на Димитар Црномаров, неговиот дедо Црномаров е бил български офицер и не знам што там е, или там војник. Башта ми е бил български офицер. Ние сме в нашата среда од којато излизаме, ние сме познати како семејства на българи, кои држиме до българската кауза. До сега не съм почувствал, че нешто е превземено, освен оние нормални, елементарни нешта, следење, послушвање на телефоните, комуникациите, некакви въпроси. Аз вече имам и години, не се дружим с хора кадето мога да получим некаква стигма срещу мене или моите предци. Аз се движим с един круг на пријатели,
които ме знаат, приемат на некакав начин тоа което сам аз, седим с нив на маса, пием си кафето и ракиката и говориме си работи които сме ги говориле преди 50 години. Благодаря ти, Владо, за този разговор. Ще се чуем пак, като излезе доклада, да видим дали все пак ще има последици от това изслушване, което е важно за правата на българите в Македония. Да сте живи и здрави и успех във вашата кауза. Благодарам, спасия. А вие останете, уважаеми зрители и читатели на Актуално.com с нас, за да бъдете винаги добре информирани. И не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал.